Adesso ci vedo la fusta. Ствара. Мандър млечен дом. Няма вече. И аз съм пил торта. На здраве. На здраве. А сега с какво ще живеем? Ще си намеря друга работа. Цистерната си е моя. Ще се оправя. Хайде, оп. Оп. Добро утро, Васко. Как е баща? Добре. Okay, today we are revising the past tenses. Past simple, past continuous, past perfect continuous. Добър ден, ученици. Добър ден. Оставайте, колежки. Представям ви Мария, вашата нова съученичка. Тишина! Мария е учила досега в гимназията в Димитровград. Здравейте. Надявам се да я приемете добре и да й помогнете лесно да стане част от вашия колектив. Може ли нещо да я разсрочи? Разбирам, господине, но имате договор. Това е ипотечен кредит. Ако не може да плащате вноските, се стартира процедура чрез частен съдебен изпълнител. Продава се на търг имота, с който сте гарантирали заема. Вашата къща. Тази процедура вече е започнала. Как мога да се оправя? Само ако върнете наведнъж цялата дължима сума по кредита, заедно с лихвите, и това във вашия случай около 7000 евро. Съжалявам.
Здрасти. Здрасти. Може ли? На лов ли? Да. Имам работа за теб. Да ти помогна. Заради едно време. Не, благодаря. Може да изкараш пари доста. А и цистерната да не седи без работа. Какво сирене ли ще правиш? Сирене, кайма, каквото дойде. Пари да има. Ти знаеш какво имам предвид. Знам. Не, благодаря. Построи си тока. Утре ще го оправя. Ще го оправя. Утре. Всичко ти утре на те. Добре ден, забравял се. Забравял си. Стига, Васко, моля ти се. Утре ще го плата. Хубаво. Аз ще отида у Ники. Да гледам матча. Той има ток. А ти си стой тук на свещи. Хем ще ти романтично. Искам да продам цистерната. Тая ли? Стара е в отлично състояние. 3 имам. От една година никой не ги е погледнал. И за старо желязо ги бях дал, почнах да изкарам някой лев. Твоята коя година е? 89 ноември. На 500 хиляди. Това е от Студената война, бе. Кажа, не знам. Ако искаш, остави я тук или пусни обява, ама умрява работа. Каква е тази кола? Моя си. Това? Майка, бачка в Италия батант. Праща кинти. Замина преди 8 години. В началото се връщаш по 2 пъти в годината, всяка веднъж. Сега вече 4 години си идвал изобщо. Що? Просто. Що не си идва? Да. Не си има причина. Вала, вече няма желание да си идва. Твоята? Тук си е? Не. Тя пък къде замина? Тя няма. Умря. Съжалявам, тъпо стане. Тъпо стана. Извиняй. Наистина.
Добро утро. Добро. Съжалявам, че по време на почивния ден. Димитър Петров? Да. Аз съм частен съдебен изпълнител Георгиев и отговарям за вашата ипотека в Агробанк. Ще събера парите. Аз искрено се надявам, че ще съберете парите. Имате 4-5 седмици време за това. Но ще трябва да направим един формален акт, който малко няма да е приятен за вас. Ще трябва да опишем имуществото и да му наложим запор. Курчете. Какъв запор? Баща ви? Това баща ви ли? Да, баща ми съм. Баща ви е взел кредит и не го плаща. Гарантирал е с имуществото и затова се налага да направим пълен опис. Баско, не гледай така, всичко ще се оправи. Кредит. Какъв кредит? Баско. И сега какво? На улицата оставаме, така? Спокойно, без нерви. Табора Шарен. Без нерви. Какво без нерви? Няма да снимаш. Махни го топло топара. Момче, дръпни си. Какво ще ме застрелиш, че няма да снима то нищо? Не, Васко, не си, дръпни си, хората имат право. Аз имам право, тази къща е моя, на майка ми той няма право да влиза тук. Момче, айде успокой се, моля да се свърши работа. Айде, ако обичаш. Ти от това ли живееш, да плъх? Това ли ти е работата? Васко, не дей така, бе. Какво не дей? Момче, внимавай. Какво да внимавам? Какво да внимавам? Ти като се прибереш вкъщи, какво викаш на жена си? Скъпа, днес съсипах живота на едно семейство, какво ти куп? Ще осъда, бе, ей, плъх. Виж какво бе, едно такова. Аз какво да направя, че бащата не си е плащал? Айде, дай го тук и да оставя да се върши работа. Айде! Изчезва от тук, че ще стане голяма беда. Моля се, стига, Васко, айде, успокой се, успокой се. Ами как можа да се провалиш толкова, бе, човек? Варо, прави се. Взимайте, бе, всичко взимайте, вземи ми линейката, ако искаш. Стисна ми вече. Дължен сте да осигурите достъп всеки четвъртък след 17 часа за оглед на къщата от евентуални участници в бъдещия търг. Опис на двуетажна къща, постройка масивна с тухли. Първи етаж. 2 стаи в ляво, 2 стаи вдясно, вестибюл, РЗП 70 квадратни метра. Опис на вещите първи етаж. Цветен телевизор, 19 инча, неясна марка. Часовник, триъгълна форма, механичен, марка Беря. Ала? Мито, ти ли си, бе? Аз съм, ти кой си? Данчо съм, долу от кръчмата. Ви сега, на сина ти нещо не му е добре.
Защото сега да поспи, утре няма да му има нищо. И това ще мине, Мичо. Всичко минава. Ще се оправят нещата. Да, все се оправят. Митю Петров, качвай се. Сядай, бе. Ако знаеш какви сърми майка е направила... Не, благодаря. Те ела да хапнеш и сега ще ти сложа. Не, благодаря, не съм гладен. Аз само за малко, по работа. Мамо, ще го видя за 5 минути. Ти хапвай, да не стине. Съгласен съм. Браво. Време е, докато си стъпя на краката, да започна на чисто. Сигурен ли си? Да. По-добре ли си? Да. Ти къде? Имам работа. С къщата, какво ще правя? Няма проблем. Остави. Няма нищо. Митю, какво бе? Кира ще се погрижи за животните ми сутринта. Васко отива много рано на училище, аз няма да съм тук. Няма проблем. Ти къде ще ходиш? Имам малко работа.
Не стигнахме ли вече? Още малко. Нали вече сме в Турция? Да. Мараба, комши. Мараба. Това е Митю, новия водач. Аз съм Юсейн. Днеска ви вода 6 човека. Хайде. Хайде. Митьо, сега, тук се охранява по-малко, защото има мине. От едно време. Чистиха га реката, преля и ги разнес. Сега кой ги дери. Така че само по пътеката. Follow line. Line. Хайде. Господине, минахме ли границата? Не още. Ти откъде знаеш български? Завършихме и то 87 година. Наш човек значи, а? Хайде, граничните минаха. Ние сме. Много трудно се да става с граничните. И как минавате тогава? Ами, при мъгла, жега и през дерето. Break. Pause. Sit down.
Значи трябва да им носи и закуски, така ли? Не. При нас мюсюлманите, като дойде петък, сутринта, задължително трябва да подариш на някой нещо. За здраве. Затова, че Господ ти е дал здраве. Викаме садака. Това е. Сега дали ще е брашно, сол или пък е вафли, няма значение. Важно е да подариш нещо. Вземи. Благодаря. Да си жив и здрав. Да ти се връща. Вървял си Исус из пустинята с учениците си и изведнъж видели погребално шествие. И един от учениците му го попитал: „Учителю, кажи ни, кое е най-голямото благо, което Господ е дал на човека?“ И тогава Исус се обърнал и казал, че е много трудно да се каже кое е най-голямото, защото и умът, и здравето, и вярата, и надеждата са много силни блага. Да, блага. Обаче на всички тях властвала тъгата. Защото тя може да разруши всичко. Може да сломи най-бодри ум, да прояде най-крепкото здраве, да заблуди най-силната вяра и да помрачи най-светлата надежда. И че единственият начин човек да се облегчи от тъгата е като се разплаче. И че без сълзите ние сме безсилни да превъзмогнем тъгата. И после казал, че най-голямото благо, което Господ е дал на човека, са сълзите. И забравата също. В смисъл? И тя помага срещу тъгата. Забравата също е благо. Забравяш болка, мъка. И хубавото го забравяш. Това не е хубаво. Не е хубаво, но иначе пък е трудно. Знаеш всичко, помниш всичко. Се побъркаш така. Ти се побъркаш? Ще се побъркаш. Затова забравяш.
Другари млади момчета, службата в другите родове войски се забравя, но службата в гранични войски никога. Вие сте единствените, които носят реална бойна служба в мирно време. Вие пазите държавната граница. Зад вас започва България. Имате право да изпълните смъртна присъда над нарушители по ваше усмотрение. Гордейте се с това. Ами всичко наред. О, Митьо, пак застават. Доброто старо време. 2 годинки тука. Редник Петров, аз. Ето парите. Тръгваме. Ще дойдеш до съдилището. Айде. Айде. Съдилището? А защо съдилището? Защо? Ела. По-добре се махаме тук. Човек иска да знае. Ела. Още едно време гърците са убивали тук. Бутали осъдените. После римляните и турците. А българите? Българите? Погледни надолу. Погледни. Лета, бе, Митьо. Не стигаме там. Дайте. Го. Остане, че не те лъжи. Не. А? Не, всичко наред. Айде. Аз си честно. Ето и парите. По 1500. Е, нали бяха по 3000? 3000, когато сам преведеш група. Сега делите с Рамадан.
Спираме се, какво да правим? Да, спираме, само спокойно. Да не ги чуят тя отзад. Спокойно. Здрасти, Витьо! Добре, каква е тази дискотека, бе? Ще вземете ли колегата да ни закарате вода, защото ние не можем да бъдем? Да се кача, бе? Киро, аре, качай се. Йо. Витьо! Благодаря. Не ви ли е малко силна музиката? Топчето се развали. Ти къде си ходил? Тук ходим си! Разбили билата на една самолекака. Само ракетен цели. Ракета? Да. Келече. И баща не е лесна. Кое? И баща не е лесна, викам. Пътулката пак се повели. Помикара напред назад. На стопката му гробе с глава. Абе, знаната се е сил. БГ Радио. Само българска музика. Мерси. Лека работа. Лека работа. Здрасти, в 6 ли съм? Да. Как мина? Кое? Това е с капитана. Айде, не съм вчерашна. Да не си ограбил банк? Две ограбих, не една. Айде. Седай. Пържолка? Панирана, газари. Баница? После. Биричка ли искаш? Да. Може. И сега какво е това? Ще се лигаеш?
здраве. На здраве. С гаджетата как е? Супер. Някоя нова звезда? Но. Кажи. Не бе. Честно? Не честно. На здраве за гаджетата. За бъдещите евентуалности. Какво е това? Кьопо. Айде сега дам десерт. Той десерт ли? Страшен си. Откъде е това? Леле ти Кера го донесе. Кера не ми е леле. Не го искам. Аз къде стига? Какво прави сега? Бе, какви си тия глупости сега? Не са глупости. Хората говорят вече. Мама не е истинала в гроба, а ти се натискаш с тая. Васко, Кера е приятелка, помага. С какво ти помага, а? Тресна ли е вече? Какво говориш, бе? Нищо не съм направил. Лъжеш. Ти си лъжец. Както ме излъга за мама, че ще оздравее и тя умря, сега ме лъжи за Кера. Направих всичко за майка ти. Направил си, нищо не си направил. Искаше да умре, нали?
трябва да се сдобриш с теб. Само той ти остана. Та Кера направо не мога да я диша. Кера не ти е виновна. Просто ти е много мъчно за майката. Нали? Да. То баща ми е много смъртен. Много. Днес има имен ден. Купи му подарък. Ще му купа. Нещо да го зарадва. Нямам пари. Да пари бол. Знаеш ти ли? Не, няма нужда. Само си губим времето. Закъсня! Не мога да вървя по-бързо. Има време. Ти какво искаш? Да не караш затвора, за тия бутлуци. Запомни, прекараш през границата. Нелегално. Не спасяваш никого. И не замахай от главата. Ясно? Ясно. Дай парите. $3000. Аре, изчезвай. Ю. Легни долу. Долу легни. Абе, скрий се, беше. Скрий се. Стига, стига. Честит имен ден. Честит имен ден. Благодаря си. Заповядай. Чедър.
Страхотно е. Айде. Благодаря ти. Благодаря. Да ходим пак на Рио, както преди. Чакам те. Чакай. Това е моите момче. На тази момче. Сядай. Какво се мълчахте ли? Разумели се. Хайде на здраве. Хайде, на здраве. Здраво името. И ви здраве. Горно Луково, дори не се селиха. Дето се вика жив човек нощта. Къщите безпокривно разрушени. Къщите сложили си? Една къща, щом не живеят хора, тя се руши. Без някой да я руши, тя сама се руши. От това по-тъжно няма. Абе, изгубихме хората. Имало купон тук, а? Гости приемате ли? Ами, събрахме се. Ами да пием. Честит имен ден. Благодаря. Аре. На здраве. На здраве. И какво? Говорихме, че не останаха хора по селата. Не останаха. Как ще останат? Няма кой да ги пази. Аз я пазих тази граница 30 години и всички бяха тук. Имаше граница. Имаше държава. Сега няма нищо, бе. Ами, пръснаха се хората. Аз я пазих тази граница. Да живеят българите в България достойно, а не да ми чини по света. Срам ме. Срам ме, че дъщеря ми и тя отиде в Лондон. А бившата ми жена в Канада. Ами ще избягат, какво да правят? Какво? Никам, че си отидат, какво да правят тук? Аз ако я смога, я ще сама. Махай се, бе. Махай се. Махайте се всички. Вървете на майната си, бе. Слугувайте. Аз ще остана тук. Ще карвам мангали, араби, негри. Като българите не искат да седят тук, ще напълня тази страна с мангали. Дъщеря ти е добре там. Каза ми го последния път, като си беше. Ти много да не знаеш ти. Мъж имаш ли? Деца имаш ли? А? Стара чанта недойвана. Айде, махай се. Пиян си. Махай се, Николай, те викам. Махай се. Махай се. Махай се. Махай се. Айде, махай се. Махай се. Нещастник. Айде. С моите пари да ти пиете, бе. Махай се тук, пиян си, бе. Махай се. Отрепки. Махай се. Отрепки. Мога да ви губим всичките, бе. Тук ти казвам. Аз си човек. Да сега да му върнем войските. Да. Сина на Ебач. Моля? Сина на голямата работа. Редник Митю Петров. Колко неща не знаеш за татко си, моето момче. Не знам всичко за баща ми. Знаеш? Знам, да. Сигурен ли си? Сигурен съм, да. Питай го на германците. През ноември 88 на съдилището. Две деца. Кой ги уби като кучета? Питай го. Нищо няма да го питам. Питай. Ще видиш, че той не е цвет.
Никой не е светец, моето момче. Запомни това. Керанки, какво ти е? Добре ли си? Те всички така говорят, чувала съм. Яловата. Така ми викаха в града, яловата кера. Аз и затова се прибрах тук. Като се омъжих, помниш, бях млада. Отидохме в града, къща, всичко. Забременях. Даже детска стая почнахме. И след 2 месеца пометнах. После пак забременях, пак пометнах. И като се почна лекарства, инжекции, болки, нищо. Взеха да ме гледат накриво там. Майка му, баща му, другите. Тая е яловата. И накрая той ме заряза. Толкова исках да те. Тъжно ми е, Митю, много ми е тъжно. Самичка тук като куковица. Вечер като се прибера, няма с кой 2 думи да си кажа. Не дей, Кира. Баща ми върна, че са убил някакви германци. Какво? 88-ма, нали си бил войник? Глупости това пък, кой ти го каза? Никой. Няма нищо.
Искам да знам истината. Истината за какво ти е, какво ти носи. Това не те засяга. Засягам, аз живея тук. При комунизма никой не можеше да пътува свободно. Трябваше да си стоим тук и да се правим, че не е много хубаво. Но много хора не се примиряваха, искаха да са свободни и пробваха да бягат на запад. Някои успяваха, други ги хващаха или направо ги застрелваха. Тук идваха от всички соцстрани. Смятаха, че като дойдат в България на Черно море уж на курорт, лесно ще минат границата, я с Турция, я с Гърция, но тук се пазеше много. И то, какво? Преди от тук са бягали натам, сега бягат насам, към Евросъюза. Така е, менят се времената. И то какво излиза, че тия неща, дето ми ги разпра капитана, са верни? Верни са, ама не за баща ти. Знам всичко за него. Знам целият му живот. Той не е такъв. Това са гадостите на капитана, понеже той го изхвърли като мръсно коте. Каквото било, било. Забрави цялата работа. Искам да те питам още нещо. Казвай. Баща ми за какво е теглил кредит от банката? За майка ти Бог да я прости. За лечението. Направихме всичко, лекарства, болници. Струваше много. Но не успяхме да я спасим. Това е. Ще допиташ. Чукни се отгоре. Леко, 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 леко.
Това много хубаво стана. Баща направил си правописна грешка. Къде бе? Ето не се пише живот. Та е кратък, а животът е кратък. Ти много отворен, бе. Я марш къщи си учи уроците. Келеш. Как е? Бива. Слушай, ще питам направо. Ти къде ходиш по нощите? Никъде събирам мляко по селата. Един съвет от мене. Стой си вкъщи и не се занимавай с глупости. Ще стане биля. Тръгвай. Този път прекали. Изпуснахме буса. Абе, от училище ни записват за шофьорски курсове и освен личната карта искате и свидетелството за 8 клас. Вижда в чекмеджетата на скрин.
немай всички буклуци. Till Sofia, 6 hours. No toilet. Разбрали? Yes, sir. Toilet now. Here. Okay. Go. Toilet. Качвай се. Качвай се. Качвай се. Ами хората? Трябва ми на гъса за хората. Спри поне да им хвърлим багажа. Не! Спри веднага. Чуваш какво казвам? Спри веднага, бе, човек! Спри, бе, човек! Момичето се казвало Корина, момчето Холгер. И двамата младежи били на 18 години, когато през ноември 1988 изчезнали в рано на нашия град. Родителите на момичето над 5 години опитвали по официален път без успех да разберат какво се е случило с децата. Махам си. Той се махам, аз се махам, ясно ли е? Некадърна си, мек си, не ставаш. Дъриш се, дъриш и мен. И себе. И да не си намесил си немизония работа, иначе... Иначе какво? Ще убия. €7000. Приключихме. Така. Сега съществува един малък проблем. Какъв проблем? От банката ми казаха €7000. След като се задвижи процедурата и спряхте да плащате, се натрупаха още дългове. Колко? Лихви, процент на частния съдия изпълнител, все пак и ние трябва да печелим нещо, и такси в съда. Точно €2800. Още €2800? Имате на разположение една седмица.
Ти си го направил. Ти си го направил, нали? Къде ги намери? Да или не? Да или не? Да или не? Чуваш какво ти казвам? Да или не? Кажи ми! Да, бе! Аз бях. Доволен ли си? Аз бях. Баща ти убие. Това искаш ли да чуеш? Сега доволен ли си? Убих ги, застрелих ги. Това е. Браво. Гордея се с теб. Щастлив съм, че имам татко като теб. Изчезвам! Може да прехвърли след това забравям с теб иначе. Иначе какво? Ще те съсипа, бе, знам всичко. И ти си вътре ме глупаш. Защо не ми идея, бе? Важно е тебе те вия в затвора. Нямам скоро възможност. Абе, ще те смачкам, бе. Да или не? Скажи, бе, да или не, бе? Ще измисля нещо. Нали сме приятели? Не съм ти никакъв приятел, да или не? Да. Съм заради теб. Кога? Утре.
Ало? Ало, Митьо, ти ли си, бе? Аз съм. Рамадане, трябва да ми помощ, брат, че закъсах. Ало? Абе, лодката се спука, тук съм по средата на Марица. Моля се, ела да ми помогнеш. Не ме търси вече, моля се, звъни на капитана, той ще ти прати някой. Аз вече съм вън от тази работа, извинявай. Ама на капитана му изключен телефона, моля се, Рамадане. Трябва ми лодка, моля ти се. Взели съм протокол, брат, че вика в гранична, па имам една присъда вече, разбери, ма моля ти се. Васко? Да. Васко, трябва ми помощ. Какво е станало? Дайте. Хайде. Къде си? Се притеснявай. Войско, чакай ме. Къде си, Джорджи? Рести.
Дръж малко. Онази нощ, когато стана това с германците. Дигнаха ни преди съмне. Имаш обстановка. Паднах се с капитана. Той беше куче. Гони до дупка. Фанатик. Само е избил от доста хора. Отвътре му идва. Мрак тича ми, кучето лае. Той крещи, бягай, бягай. Бягай по-бързо, че ще ги изпуснем. По едно време срещна на съдилището. Се видяха два силуета. Капитан извади пистолета, стреля, но нищо. Они бяха много далече. Петров стреля и ти вика, че пистолетът ми е много къс. Направих се, че не чувам, тичам. Той заради пистолета, насочи го към мен и вика, стреляй, защото иначе аз тебе ще те гъмна, не ми се поли на тапа. Свалих в автомата, пуснах един ред. Он кажи, още това е заповед. Изпразних планителя. Като отбивахме, бяха на решето. Момче и момиче. Гаджета. Момичето беше още живо. На сутринта, като разчисахме, намерих паспортите. Не знам защо ви прибрах. Исках да се обадя на близките. Да им кажа. Да поискам прошка. Но се разболях. Бях зле. Болници, психиатри. Майката ме спаси. Пиши им писма, идваше на свиждане. Не ме забравяй. Върна ме към живота. Тя прибра нещата и повече не ги видях. Докато те не ги намери. Тя беше много добра. И много ме боли. Направих всичко, за да я спася. Всичко, но не можах. Прав си заебал, исках тя да умре. Защото много страдаше. Защото я болеше. Беше толкова слаба. Исках да се отиде, защото много я обичах.
Що се тука? Аз идвам от майната си. А ти пия чай. Взех си белята с тебе. Сега и сина си навърх. Васко е стабилен. Закъснахте с 6 часа. Пада мъгла. Излезеш стадото. Айде. Какво си го гушнал това цигаре? Зарежи го. Само време губи. Ерки. Това е съвсем близо. На съдилището. Тръгваме. Сега ни пипнаха. Тут баща съдилището. Давай! Давай! Айде! Айде! Зарежи ги веднага. Граничните идват. Трябва да се махаме веднага. Зарежи ги! Зарежи цигарето веднага! Митьо, зарежи мангалчето лайно такова! Митьо! Прави каквото казвам, нещастник скапан! Ако ги оставят тук, ще загинат. Пусти го, бе, да ти еба майката! Да ти еба майката, пусти го! Скали се от тук! Митьо! Остави детето, иначе... Ето. Така. Остави го. Така, да, така. Ние се махаме. Ти остава тук. Тръгвай. Мърдай! Мърдай, бе! Лайнот такова! Тате, как си? Тате, как си? Как си, тате? Добре, Драгулия. Нищо ми я. Я по-добре вие тръгвайте, ще остана тук. Няма да те оставя. Нищо ми няма, бе. Бягайте. Те сега ще дойдат полицаите и ще ме закарат в лавица. Няма да те оставя, не. Спокойно. Ай, важно е тебе да не те хванат. Ай, за мен всеки да се е бяга. Не, спокойно.